Неофит Рилски. Приема се, че Неофит Рилски е роден през 1793 г. в Банско, но според други сведения това става през 1790 г. в село Баня, Гулийна баня, Разложко. Светското му име е Никола Поп-Петров Бенин. Баща му, поп Петър Бенин, е от рода Бениновци и първият учител в Банско. Никола получава началното си образование в килийното училище на баща си. Негов дядо е игуменът на Рилският манастир Теодосий I Рилски. Дълги години е учител в различни краища на страната – Самоков, Рилски манастир, Копривщица. От 1835 година е главен учител в Габровското взаимно училище. През този период Неофит Рилски издава множество учебници и учебни пособия, намерили широко приложение в просветната дейност в страната. Създава и първият български учебен глобус, с който подпомага обучението на децата по география. От 1852 година до края на живота си се посвещава на книжовна дейност в Рилската обител. Неофит Рилски умира на 4 януари 1881 година в Рилския манастир. Днес неговото име носи Югозападният университет Неофит Рилски в Благоевград. За вас събраха и разказаха Йордан, Кристин, Василена и Злати, ученици от 3 Д клас, 8 СУ Арсений Костенцев, Благоевград. Благодарим за вниманието!